това не е марка, чакай да го пробвам. Абе, тоник? А. Мисля, че марш ми не е от него. Да, аз от последния фишка не взема електроника. После, после. Извалил. Той играл отдавна, валил, но с нас не е играл. Добре, айде. Айде, да те видя как си. Добре, бе. Да, сори. Рокли, аре вас. О, ще има снайпер. Щастлив момент. Щастлив момент, да, да, да. Добре, ей. Сега си хареса и вече по възможност. Кой искаш да вземе? Исках тоника, тоник е от нас. Аре. Да ти обяснявам на хера. Да, с каската момчета и другата там. Хубаво не се мешайте, докато не ви залепим всички. Я. Да обясня правата за пистолетите. А, я кажи верно. Малко внимание, който има пистолет. Който няма да го дух. Значи имате право, като го бият веднъж, да се приете в мафиото, си сайте, които ще излезете веднага с пистолет. Само го правите веднъж. Като го бият, го рестартират и втория път се влезете с чакате в мафиото. No. Ако там има лошо мафиото, не може да излезете, имате го напред. Ако има? От лошия отбор до Мартиуса, ако има до вашето Мартиус, не мога да кажете да излезете, ако има лошо. Или да го изчакате да мине и да слезете в това. Да излезете пак. Значи отиваш от тази структура, защото да държиш Мартиус, ако ще го правиш. И я кажи откъде мога да се чака, защото миналия път не стана проблем. Да, миналия път стана проблем. Елате да видите откъде мога да се чакат хората от Мартиус. Да мога да се чакат. И това е важно. Показах ти терена, Бали, нали? Е, всеки си запомни отбора. Ето тук мога да лайк, това ще запомня там. Ако отборите излизат, ако имате чиновник, значи да си 30 секунди трябва и чак от тук, няма това, който е по-напред. Да, е. Това държи за другия коридор и за отдолу. А не те да се родят и ви чак отдолу по стълбите на шорията. Да, не, не че не се е случвало. Кога мога да стреля? Айде, връщайте се, кой къде беше? Жорка, имаме нови трима. Кой беше дясно, кой беше ляво. Излизам от Мартиус, той на чака само, кога мога да стреля. Не мога да стреля, трябва да се стреля по сайта. Ти не мога да стреля. Така, показаха ти бомбата, къде слагаме, нали? Да. Добре. Аз им показах бомбата. Това е това в центъра, главно. Това е това в центъра, главно. Това е това в центъра, главно. Аз имам нож, ако искаш ти дам. Готови ли сте да почва? Аз знам, че това не разпределим. Не, ги сега дойдоха. А? А той ми даде. Ама, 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 ти пита ли го за това? Ти ли избрах това или аз? Пита ли го за приставката за калашника да не взема? Не, аз избрах него с каската и ти избра след мене. Колко са? Трима. Демек двама си избери. Иван и... Иван и Живко. Живко, за политик са... Не, Иван като от нас. Добре, Иван си от нас и друг помощам от вас. Добре. Чайте ли да ти ще само... Сега ще да мога да дам. Предния път се ударих в телефон. Не. Аз каска, с каска, задължително. Телефон е с някаква дебела шапка. То, аз бях с бейсболна шапка. И още на първия завой на шишенето не си причиних контакт. Така, почваме, в смисъл, ориентирайте се, един се наборни от надолу, докато аз ще почвате да знам. Е, това винаги е забавно, нали знаеш? Да. Всичките тук са. Ще дигнем ли топ?
добре. Предлагам да си говорите Иван с Мелето. Виж, пистолета ще ми е далеч по-трудно, убеден съм. Е, бачи пистолета. Да. Може да го бия? Не, това е на газа, това е сестръцка. Ама с пистолета си много по... Това не е на бутилка, нали? Тук много бързо. Казахте ти на крил, брат, е тук имаш бати дупи. А, да, че не си сега, ако страна гъси. Той си път мине по сълката. Ами, още не е разработен, това е проблема. Пък и проблема е, че е много къс. Пистолет само наблизо си от... Горе-долу от такова отстояние си от добър, иначе... Пробвай така, мръдния това палче надолу, сега си на автоматичен режим. Та вече си тотално неточен. То може да няма топчета вече. Да, свърши топчета. Не, да. Това же или далтонизма ми се е засилил, това да мога. Жълте. Не. Еми, служи си от жълтите, ама ти имаш на това в комплекта нямаш ли и жълта? Плюда. Жълта имаш ли в комплекта или не? Стъклото отпред. Само бяло ли беше? Добре, значи, защото на някой има и жълто. На някой хора им харесва, на някой не. Аз съм със смесени чувства. Ей, новите му чети, къде са? Еми, някакси някои неща се виждат по-добре. Някой друг има ли, който не знае бомбата? Да. А, гледай за бомбата. Да. А, ти верно си играва миналия път, бе. Защо те подценявам? Не, че помня как се пускат. Не. Един отбор трябва да стигне до 10 минути, той печели, като отбора, който почва с бомбата, само той има право да я мести. Да. Той има право само, ако приема го убиеш както с бомбата някъде, имаш право там да я нулираш, да я слушаш, няма право да я мести. Няма право да я мести. Да. А той като се върне, ако се убие тебе, може да се нулира, си я вземе пак и да си я носи там, къде се върва. Важно, десния бутон не се натиска. Среден, ляв. Среден, ляв. Пускаш, спираш, жилетка, да, дадете жилетка. Да, да. Аз трябва съм честен, почти винаги тичам и даже ния и вада. Срещам три да тръгна, че трябва да си купим. Да видим, да видим леко. Ние лоскам.
се видиме по терена. Тогава си говорим пак. Това не е в презапис.